Искам да ви кажа, че аз лично съм наясно със състоянието на пътищата извън, в община град Добрич. Пределно ми е ясно в какво състояние са. Получаваме ежедневно много жалби, не само за една или две улици, въобще за това в целия град. Основно това са по... даже не говорим за основни пътни артерии, а говорим в второкласни, третокласни улици, улици, където водят към квартали, към местности и така нататък. Сега, проблема произлиза от това, че назад във времето давам конкретен пример с тази поръчка за избор на изпълнител за поддържане на пътната мрежа. Е трябвало да започне още в края, да ни кажа, края на есента миналата година. Не само тази поръчка, поръчката за избор за доставчик на храна на детските градини и детските заведения. Това са двете основни, върху които сме се концентрирали в момента. Кар и така в крайни оптимални срокове успяхме да се поберем. И миналата седмица бяха отворени първата част от пликовете за избор на изпълнител, за избор на фирма за поддръжка на пътната мрежа. Тази седмица трябва да се финализира това и да имаме вече официално фирма, която ще поддържа пътната мрежа с обещанието, че в най-кратки срокове трябва да бъдат отстранени абсолютно всички и жалби, и абсолютно всички така дупки, неравности и така нататък. Допълнително уточнение тук е, че ще почнем да подготвяме поръчка отново за поддръжка на пътищата най-късно до края на лятото, за да имаме избран изпълнител на есен и да не се получават тези буферни месеци, ноември, декември, януари, където ние сме в една патова ситуация и нямаме фирма, която да ни поддържа уличната мрежа, а в същото време се отварят и големи кратери и няма кой да реагира.